Всички те са прекрасни, наистина, но победителят е един. И той се казва Калоян Митов. Добър вечер на всички. Много искам да благодаря на организаторите за първо за номинацията и за това, че съм част от това невероятно събитие. Искам най-вече да благодаря на моята Mother Agency Yvette Fashion, най-яката агенция. Искам да благодаря на моите букери Диан и Симона. И това е. Искам да се знае, че успеха на един човек никога не е просто негова заслуга. И затова искам да благодаря изключително много и на професионалистите, които работиха с мен тази година и смятаха, че съм достоен да бъда част от техни проекти. Благодаря ви! Калоян Митов от Yvette Fashion е модел на годината. Мъж, здравей и поздравления! Кажи ми, как се работи в една толкова конкурентна професия, каквато е моделството и каквато е модната индустрия? Нашата индустрия, да, наистина е много конкурентна и би казал, че наистина не е най-лесното нещо, защото трябва да изпъкваш по някакъв начин на кастинги, на места, където да могат да те забележат, трябва да създаваш контакти, което не е наистина лесна работа, но явно съм се справил и съм наистина много благодарен на всички, които са гласували за мен и на професионалистите, които работиха с мен и избраха да работят с мен. В тази толкова трудна година ти си отличен с награда. Ще ми кажеш кой е най-любимият ти проект, който ти се случи през нея? Най-любим проект бих казал, че предната седмица бях в Париж и снимах за списание Glamour, но то още не е излязло, така че състоял се проект. Бих казал, че кампанията на Deciso Money, в която имах честа да участвам. Да. А коя е целта, към която си се устремил? В момента се целя да успея да имам агенция в Париж и съответно най-голямата ми цел е да успея да взема работа в Fashion Week в Париж. Това е една чудесна мечта и цел и стискаме палци да осъществиш. Поздравления още веднъж от екипа на Code Fashion. Благодаря ви много за честа.